Да бъде Airbnb или да не бъде? Това е въпроса. В момента ви показвам един от апартаментите, които притежавам на улица Черковна 20 в София, в една много луксозна сграда на Infinity, много известен софийски строител. Това е апартамент 55 квадрата някъде и е двустаен, има спалня отделно, хол с кухня в едно, като хола и трапезарията, виждате, са доста скромни, малки, даже няма и трапезна маса с столове. Храненето се случва върху масата, която е холната и дивана, но пък апартаментът е напълно обзаведен, има съдомиялни, хладилници, фурни, котлони, мивки, абсолютно всичко необходимо за едно нормално живеене. Та в момента въпросът ми е следния: да го отдам под наем дългосрочно, както съм правил до момента вече година и нещо, или да го пусна през Airbnb за краткосрочен наем. Това, което трябва да променя единствено, ако го дам за краткосрочен наем, е да го направя малко по-секси. Какво значи това? Декорациики, малко елементи, такива, които грабват окото. Тук на терасата ще сложа масички, столове, цветя, нали, насякъде, така че да е доста по-атрактивно на снимките и вече на хората да им е по-уютно. Това значи чаршафи, възглавници, хавли, всички необходими консумативи за едно нормално живеене, тип хотелско настаняване, и да го пусна в Airbnb. Какво мислите? Много ми е важно вашето мнение. Коментирайте долу.